причин човек. Честит празник Троян! Честит Петровден! Честита 150 годишнина, мой роден град! Какво си ти за нас? Може би скритата сълза в очите на мама? Или насеченото от грижи и чело на татко? Може би незабравимата стряха стаила суровата летопис на цял балканджийски род? Или вечността на един неотразим Балкан, закърмил ни с легенди за хайдути и народни закрилници. Може би зелената гора, която слиза свойски с буките и гуруните си в дворовете, гора-кърмилница, родила къщите и занаятите, свободата и мъдростта и онова неподправено чувство за хубаво. Троян е родната ни люлка, в която грижата и радостта си са ни откърмили да градим и пазим България. Думи, изречени от бележития троянец Ганко Цанов, които и днес звучат с все същата сила и истинност. И днес хората от този китен край продължават да създават настоящето и да определят бъдещето на своя град. Тяхна отговорността да са достойни граждани на един съвременен град. Град, който с гордост, чест и достоинство отбелязва своя 150 годишен юбилей. Честит празник и да е благословен! За мен е чест да представя официалните лица на празника. Господин Румен Радев, президент на Република България. Госпожа Донка Михайлова, кмет на община Троян. Техни превъзходителства, господин Ахмед Алмакбух, господин Льовадел и госпожа Мидауи, посланиците на държавите Палестина, Франция и Марокко в България. Народните представители, господин Иван Миховски, господин Милко Недялков, господин Джейхан Ибрямов, госпожа Валентина Александрова, господин Пламен Христов и господин Калин Поповски. Господин Георги Терзийски, областен управител на област Ловеч. Негово високо преосвещенство ловчански митрополит Гавриил. Господин Димитър Стоянов, главен секретар на президента на републиката, господин Пламен Узунов, секретар по правни въпроси и антикорупция на президента и господин Николай Копринков, съветник по вътрешна политика и гражданско общество на президента. Инженер Петко Пенков, председател на Общински съвет Троян. Господин Румен Петков, председател на политическа партия АБВ. Господин Владимир Клибанов, генерален консул на Руската федерация в Варна. Делегации от побратимените и партньорски градове Елванген и Хам, Германия, Пернелефонтен, Франция и Кашира, Русия, кметове на общини, почетни граждани. Още веднъж добре дошли! През 1868 година Троян е обявен за град. Всичко най-хубаво, което се крие в сърцата на троянци, получава нова възможност за изява. Хората добиват друго самочувствие.
разпалят искри на нови надежди. От тогава до днес Троян винаги е сред първите. Един от първите електрифицирани градове в България. Единствен от малките градове в страната ни с държавен театър през 50-те години на 20 век. През 70-те, в сравнение с други градове, най-много младежи от завършващите средно образование продължават обучението си в висши училища, за да ги има завладяващите примери на успелите троянци. Откриваме ги в летописната ни книга на града. Тук са Иван Хаджийски, най-успешният, недостигнат познавач на народната душевност, социолог и философ, знамето на Троян. Получилите световно признание академик Ангел Балевски и професор Никола Шипковенски, символи на мъдрост и знание, ерудиция и култура. Осъзнатата гордост на поколенията допълват още стотиците изявени и национално признати учени, творци на сцената, палитрата, литературата, успешните спортисти. Измеренията, които правят от хората личности, са различни. И въпреки това има нещо, което ги свързва. Професионалният успех, вътрешната свобода, приносът за обществото. Те не се раждат духовни титани, те се изграждат като такива. Надраснали своят град, страната си, преминали в бъдещето. Защото градовете възникват, развиват се и се променят, носейки знаци, които хората оставят върху тях. Уважаеми граждани и гости, да посрещнем Троянското знаме, символ на миналото, настоящето и бъдещето на Троян. Знамето ще бъде изнесено от военнослужещи от военно формирование 24-430 в Троян и ще бъде издигнато по звуците на троянския химн «Марш на 34-ти Троянски пехотен полк». Химнът ще звучи в изпълнение на представителен духов оркестър на сухопътните войски на българската армия с диригент старши лейтенант Тодор Пенков и на представителен общински младежки духов оркестър Троян с диригент Марин Цочев. Двата оркестъра днес ще дирижира и маестро Илиян Тодоров. Знамето ще бъде издигнато от военнослужещ и от кмета на община Троян. Thank you.
Празнично приветствие за празника на града ще отправи кметът на община Троян, госпожа Донка Михайлова. Уважаеми господин президент на Република България, Ваше високо преосвещенство, Ваше превъзходителство, уважаеми народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми гости, скъпи троянци! Толкова дълго чакахме този ден. Готвихме го с много обич към Троян, с много емоция. Затова днес думите като че ли не ми стигат и ще ви кажа първо. Честит празник, троянци! Цяла една година представяхме на България и на света 150 причини Троян да бъде посетен. Говорихме, че Троян може да бъде обикнат, само ако бъде преживян. Поканихме нашите приятели да бъдат заедно с нас на празник. Тук са нашите приятели от побратимените ни градове Елванген, Хам, Кашира, Бела Паланка. Тук са колегите от Перле Фонтен. Тук са троянци, върнали се от целия свят. С нас е българския президент Румен Радев. Дълго мислих думите, които трябва да кажа днес на този площад, защото знам, че те трябва да съдържат уважение към традицията на нашите деди. Те трябва да проправят мост към бъдещето. Те трябва да бъдат послание към тези, които ще дойдат след нас. И открих две думи. Общност и предприемачество. Защото Троян е общност. Общност на хора, които обичат своя град. Началото на тази общност може би се случва във времето, в което долната и горната махала прекратяват противоречията помежду си и се съгласяват да направят храм. Виждаме общността на троянци в годината, в която Троян е изпепелен до основи и нашите деди, преди да изградят домовете си наново, градят покрива на храма и училището, защото знаят, че им трябва храм на вярата и на просветата. Днес ние, троянци, сме известни като общност, която е заедно тогава, когато е трудно. Тогава, когато троянци трябва да отстояват интересите на своя град. Браним болницата си, общинското си ВИК дружество. Направихме наши си троянски фондове от троянци за троянци, изпаднали в беда. Фонда за лечение на граждани, фонда за асистирана репродукция, фонда за обучение на млади медицински специалисти. Втората дума е предприемачество. Сигурно няма да е пресилено, ако кажа, че преди 18 века тук на тези земи се случва един своеобразен европейски модел. На хора от различни държави европейски, на различни народи, тръгнали от Дунав към Бяло море, за да търгуват, за да се срещат и да говорят на различни езици. Сигурно сред тях е имало хора, които имат силно изразено чувство за градоустройство, за да изберат място на града в подножието на красива планина, на брега на река, непосредствено до минерални избори. Виждаме предприемаческия дух във водния синдикат, направил Троян третия електрифициран град в страната. В популярната банка, която събира капитала на успелите занаечии
за да го предостави на тези, които започват. Днес Троян е град със своеобразен икономически модел, базиран основно на местния бизнес. Бизнес отговорен към съдбите на съгражданите ни. Бизнес, който вярвам, че ще продължи да работи за увеличаване на доходите, нещо, което троянци очакват с нетърпение. В последните години ние усвоихме над 70 милиона европейски фондове, пари, които мога да кажа, гледайки ви в очите. Пари, усвоени честно, в интерес на гражданите на Троян. И ако днес някой ме попита какво ще каже Троян на България в своя 150 годишен юбилей, ще кажа: нужно ни е България да бъде общност на предприемчиви хора, както го правим в Троян. Честит празник, троянци! На много елета, Троян! Благословение за празника ще отправи негово високо преосвещенство ловчански митрополит Гавриил. Уважаема госпожа Донка Михайлова, кмет на град Троян, уважаеми господин Румен Радев, президент на Република България, ваши превъзходителства, драги високи гости, драги жители на град Троян, днеска е голям празник, защото днес Троян почита своята покровителка, преподобна Параскева, на която през 1835 година е построил величествен и прекрасен храм. Преди да бъде град, е построил такъв храм, който и днес голями градове не винаги имат. Но преди да построи храма, той вече е почитал Света Петка за своя покровителка. И с желание да има нейната помощ и нейните молитви, хората са построили този храм, което е съдействало за това, че са почнали хората да се събират повече тук, да идват на молитва, естествено и за неячейството се е развило и естествено през 1868 година Троян е бил провъзгласен за град. Честитя ви този юбилей и надявам се Троян да продължи да бъде такъв град прекрасен, с духовни корени и с възможност младите хора да остават тук, за да имат работа. Какъв дар мога аз да ви принеса? Днеска служихме Света литургия, където се молихме за всички, но искам и един малък словесен дар. Той е дар от свети патриарх Евтимий, който през 14 век е написал най-хубавото житие на Света Петка. И аз реших, че неговите думи действително заслужават да бъдат чути от вас на този високо тържествен и прекрасен ден. И съм взял много малко, разбира се, от това. Но какъв достоен дар да ти поднеса, о, достопочтима Параскево! Та ти стоиш по-високо от всички земни дарове. Аз проче не участвах в някогошно ти посрещане, ала сега те съзерцавам като многоценно съкровище и на тебе като на жива говоря от сърце онова, що тогава щях да кажа. Добре дойде прекрасна невесто Христова, гълъбице чиста, позлатена от Светия Дух, девствена похвало, жителко на пустинята, събеседница на ангелите, раю на добродетелите, красиви доме на чистотата. Понеже Бог възжела твоята красота, той те украси с различни чудеса на земята, а духът ти се вселява с ангелските воинства на небесата. Ангелите те възхвалиха, а хората те славят.
Девойките те възлюбиха и към уханието на твоето миро се стремят. Ти си красота, застъпница и пазителка на българите. С тебе нашите царе се величаят. Чрез твоето застъпничество противостоим на всички воюващи срещу нас. Чрез тебе нашият град укрепва и въздига светла победа. Ти си слава на жените, красота на девиците, образ на апостолски живот, наставление на пустинниците, застъпница на младите, пазителка на омъжените. Ти изпълняваш всичко според всяко желание, защото имаш обилна мощ на чудесата и даваш щедро необходимото на всички. Господ да благослови всички вас, Господ да благослови този град, да просъществува столетия и хората му да пазят най-важното, да имат вяра към Бога и да бъдат все така, даже и повече трудолюбиви. Честит празник! Сега президентът на Република България Румен Радев ще връчи почетен знак. С най-дълбоки чувства на признателност към всички троянчени от ваше лице, почетният знак на президента на Република България. По повод 150 години от обявяването му за град, постановявам да бъде връчен на Троян почетен знак на президента на Република България. Президент на Република България Румен Радев. София, 14 октомври 2018 година. Господин президент, няма по-голям подарък, който могат да получат троянци за този ден. Троянци го заслужават. Радвам се, че вие го оценявате. Поздравление за празника от президента на Република България, господин Румен Радев. Уважаема госпожо Михайлова, кмет на община Троян, ваше високо преосвещенство, ваше превъзходителство, уважаеми народни представители и представители на политическите партии, уважаеми господин областен управител, господин полковник, уважаеми жители и гости на Троян, отблизо и далеч, дами и господа, радвам се, че днес мога да споделя с вас този прекрасен повод. Празникът на град Троян и денят на Света Петка Българска. Заедно днес ще отбележим една внушителна годишнина. 150 години от обявяването на Троян за град. Богата е хрониката на вашия град. Днес ще бъдат почетени събития и хора, оставили ярка следа не само във вашата история, но и в паметта на нашия народ. Защото през годините Троян се утвърди като вековно огнище на образование и култура, на буден дух и предприемачество, което разцъфтява и днес. Всяко едно поколение продължава да развива тези богати традиции по един уникален начин. И аз приветствам и усилите на общината, и на всички вас да ги пазите и да ги развивате, да водите до все по-голям просперитет на Троянския край. Преди малко кметът госпожа Михайлова ми връчи една книга 150 причини да посетиш Троян. Мога да продължа и да се върнеш в Троян. Защото няма българин, който да не свързва името на града с поне няколко от неговите прочути символи и старите запазени занаяти и автентичната троянска керамика.
и прословутата троянска сливова, известна навсякъде и най-вече духовната и национална крепост, Троянски манастир Успение Благородично. И много се радвам, че днес тук сред нас е и Негово високо просвещенство Григорий, митрополит Ловчански, да внесе повече вяра и светлина в този тържествен момент. Защото, ако нашият народ е успял на превратностите на времето, ако днес сме държава, съхранила своя език, вяра, писменост и историческа памет, дължим го точно на такива духовни крепости, с които е богат вашият град и вашият край. Разбира се, ако говорим за жителите на Троян, няма как да не споменем името на тълкователя на българската народопсихология Иван Хаджийски. Който иска да разбере повече за нашите нрави, нека продължава да чете и предпрочита написаното от него. А който иска да види най-доброто от България, да заповяда в Троян. Защото величината на едно населено място не се измерва с неговите географски размери, а с силата на духа на неговите жители. За да опознаеш всеки един край, трябва да се срещнеш с неговите хора, да видиш техния дух, да видиш тяхното гостоприемство и усмивките по лицата им. Затова не е изненада, че Троян печели непрекъснато нови приятели, които се връщат тук отново и отново, да усетят и силата и величието на Балкана. И искам да ви поздравя за това, че поддържате такива тесни връзки с вашите побратимени градове и че предоставяте прекрасни условия все повече българи и хора от чужбина да се запознават с вашето прекрасно културно и духовно наследство. Скъпи приятели, в днешния тържествен момент вие има с какво да се гордеете. Вие има какво да завещаете на вашите деца. Продължавайте да стоите здраво върху вашият дълбок български корен. Честит празник! За празника на града са получени много поздравителни адреси. От министър-председателя на Република България Бойко Борисов. В него се казва: благодаря ви за поканата по повод празника на Троян. Бих искал да отправя към всички жители и гости на града моите сърдечни поздрави и пожелания за здраве и успех в добрите начинания. От посланика на Палестина, от госпожа Корнелия Нинова, председател на Националния съвет на Българска социалистическа партия за България, от господин Веселин Марешки, заместник-председател на 44-то Народно събрание. Поздравителни адреси са получени още от министерства, народни представители, посланици на посолства в Република България, представители на политически партии, от кметове и председатели на общински съвети, на общини, институции, организации. Многая лета, многая лета, многая лета. През 2015 година община Троян сътрудничество със Съюза на българските писатели учредява национална литературна награда за цялостно творчество на името на известния поет от Троянския край Ламар.
Цел на наградата е да стимулира автори на художествени произведения в най-добрите традиции на българската литература в областта на поезията. В годината, в която се отбелязва 150 години от обявяването на Троян за град и 120 години от рождението на Лалю Маринов, Ламар, с Националната литературна награда за поезия на негово име, с решение на комисията, се удостоява поетът Любомир Левчев. Роден е в Троян през 1935 година, още в първата му стихосбирка «Звездите са мои», проличават психологическата острота, особения ритъм и дързостта на автора. Творчеството му е преведено на много езици. Получава признание от българската общественост. Високо оценено е както от родната, така и от световната литературна критика. Думи от името на носителя на наградата ще произнесе новоизбраният член-кореспондент на Българска академия на науките господин Иван Границки, издател на творчеството на Любомир Левчев. Уважаеми господин президент, ваше високо преосвещенство, ловчански митрополит Гавриил, уважаема госпожо Михайлова, уважаеми народни представители, достопочтенно троянско гражданство. Големият поет Любомир Левчев, уви, не може да бъде между вас, болен е, трудно се движи, но ме помоли и упълномощи да прочета няколко реда в думи на благодарност за тази висока награда, отправени към ръководството на община Троян. Зная, преди да прочета думите, че толкова интелигентна аудитория като вашата няма нужда да и се обяснява кой е Левчев, какво е неговото творчество. Той е отдавна вече в Златния фонд на българската литература. Ето думите на развълнувания Любомир Левчев. Уважаема госпожо Михайлова, драги приятели, Ламар беше не само ярък поет, но и интересна личност, която не може да не забележиш и запомниш. Мога да кажа, че въпреки голямата разлика във възрастта, с него имахме приятелски отношения. Затова приемам с изключителна благодарност наградата на неговото име. Някога баща ми е дошъл като лекар в този красив град и аз съм имал щастието да се родя тук. Нямам родини в Троян, но чувствам всички вас като свое семейство. Сърдечно благодаря на кмета, на цялото ръководство и на всички граждани на прекрасния Троян. Съжалявам, че здравословното ми състояние не позволява да присъствам лично на този голям празник на моя роден град. Ваш Любомир Левчев. И от името на Българската академия на науките, на нейното ръководство, на академик Ревалски, поздравление за високо тържественият ден, за този изключителен празник. Да живее Троян, да живее Отечеството! Невидими, но здрави са нишките, които ни свързват с Троян, защото родното място е не само географска точка от картата на България, то винаги е и онова начало, което върви с човека през целия му път. В него е вдишал първата си глътка въздух и завинаги е станал част от него. То е мястото, където е изрекал първата си дума и направил първата си крачка. Това е мястото, където лети на крилете на детството си и изживява най-прекрасните мигове на младостта си. В него са приятелите и приятелствата, които не остаряват. И сякаш е единственото място, в което човек се чувства обичан, сигурен и защитен. И в което усеща и обич, и гордост. По случай празника на града, поздрав към жителите и гостите на Троян ще отправи трио тенорите с песента «България». Огледай в тази утри свят от трупана и двете полушария, и видиш ли страна
плачи окъпана. Това е, знай, България, и видиш ли страна плачи окъпана. Това е, знай, празник! От днес, деня, в който отбелязваме 150 годишнината на нашия град, Троян има своите нови приятели. Кирил Илиев, Александър Господинов и Илиян Недев, или трио тенорите, както и обичания български актьор Владимир Карамазов. Изказваме благодарност за участието им в тържествената церемония по повод празника на града. В програмата са използвани текстове от троянските писатели, краеведи и публицисти Ганко Цанов и Мичо Генковски. Мнозина са хората били тук и преди, преминали са тези улици, опознали са културното наследство на този край. Насладили са се на спиращите дъха гледки, открили са духовен покой. Мнозина са били тук и всеки от тях е открил поне една причина да се завърне отново в Троян. Аз също открих своята, която отново да ме върне в този красив град, в сърцето на Балкана. Благодаря ти, Троян, ти оставаш в сърцето на всеки, който те е посетил. Уважаеми съграждани, гости на град Троян, програмата на днешния празничен ден продължава с тържествена сесия на Общински съвет Троян в 12 часа и 30 минути. На сесията ще бъдат наградени с почетни отличия заслужили троянци. В 13 часа и 30 минути е откриването на изложбата «Провинциална хроника». Изложбата е уредена в Музей на народните художествени занаяти и приложни изкуства в града. В 15:30 е началото на организираните забавни спортни игри «Децата на Троян празнуват». Игрите ще се състоят пред информационно-културен център. В 17:30 часа на Централен площад Възраждане започва шоу-спектакъл на представителен общински младежки духов оркестър с мажоретки Троян. В 18 часа е началото на празничния концерт по случай Петков ден. В концерта ще вземат участие обичаните български изпълнители, превърнали се в легенда на музикалната сцена, Васил Найденов и Силвия Кацарова. Заедно с тях на сцената ще пеят и талантливите младежи от Троян, Ани Ненова
и носителят на наградата гласът на България Радко Петков. В 20 часа е началото на 3D мапинг шоу, посветено на историята на град Троян. Празничният 14 октомври ще завърши с пиротехнически спектакъл. Годините ни променят. Променя се и нашия град. Град, чиято история се пише вече век и половина. Нищо не може да прекъсне връзката, обичта, гордостта и вълнението, което ни обхваща винаги, когато споменем името Троян. Тук винаги ще откриваме себе си, защото сме част от този град. Най-хубавия, най-важния за нас. От него е началото, в него са корените ни. И където и да ни отведе житейският ни път, в сърцата си винаги ще носим обичта към родния град и хората, защото тя е опората, която ни дава самочувствие и сила. Още веднъж, честит празник Троян и на много ялета! Имаме честа да поканим официалните лица, гостите и гражданите на Троян на тържествената сесия на Общински съвет Троян, на която ще бъдат връчени почетни отличия на заслужили троянци. А на всички, които останат тук на площада, ще бъде излъчен на видео стената до сцената краткия филм за Троян, подготвен специално в чест на празника.